Веднъж някой ме попита: какво би правил в живота си, ако не беше влязъл в залата? Тренировките са част от живота ми през последните 20 години. Те ме научиха на уважение, дисциплина, постоянство, тежка работа. Те бяха до мен в периоди на безгрижност. Даваха ми сили в моменти на разочарования. Тренировките ми помогнаха да преодолея загуби. Даваха ми надежди, когато всичко друго изглеждаше изгубено. Учиха ме, че единственият начин да станем по-добри е чрез постоянство и тежка работа. Благодарен съм. Аз не съм бодибилдър, нито фитнес модел. Мразя да се снимам, да се показвам. Мразя да бъда във форма само през лятото. Обичам мириса на пот, допира до студено желязо, чувството на преливаща в мускула кръв, адреналина, който те облива, когато тялото ти казва, че не можеш повече, а мисълта ти казва да продължиш. Чувството, че си свършил работата. Когато работи днес, за да бъдеш по-силен утре, е нещо повече от клише. Когато да предизвикаш себе си, те кара да уважаваш постигнатото от другите. Когато тежката работа и постоянството наистина се отплащат. Когато всичко, което си заслужава, се постига с много труд. Уверен съм.
Няма да ви лъжа. Пътът е труден и дълъг. Той ще иска много жертви. Но пък ще си заслужава. Тренировките ме изградиха като личност. Стимулираха ме да се уча и самосъвършенствам. В ученето, в работата, във всичко, с което се занимавам. Показаха ми как да се справям с проблемите. Защото проблемите съществуват само в главата ни. Проблемите ги няма, когато си предизвикал тялото си. И се бориш да си поемеш глътка въздух. Проблемите не съществуват, когато волята ти е по-силна от земното претегляне. Там, където са проблемите, аз виждам възможности. Тренировките са моята страст. Аз имам нужда от тях, така както много хора имат нужда да се хранят, да спят. Те ме карат да продължавам да се уча, да се подобрявам и да искам да предам всичко, на което са ме научили, и на други хора, за да може и те да се чувстват като мен. Завършени. Благословен съм.
Веднъж някой ме попита. Какво би правил в живота си, ако не беше влязал в залата?